Ето ни тук пред Такси Плюс, за да раздам малко пари. Тук при мене са Бети, Зара и Ефи. И с трите съм се возил в таксито. Така че днеска те имат големия шанс да спечелят някой лев или к***ц. В ръката си държат 3 плика. Както ви казах, в единия има 10 лева, в другия има 50 лева и естествено има един каръшки плик, в който има КПГЛЦ. Знаете какво пише, много добре сте го виждали. Започваме, за да не се сърди никой от вас, по азбучен ред. Започваме първо с Бети. Бети, кой плик избираш? Средния. Средния плик избираш. Бети, предлагам ти да те возя цял ден с таксито, ако се откажеш от този плик и избереш друг. Не. Твърдо държиш да е този плик. Да. Сигурна ли си, че това е твой плик? Да. Добре, ето, чухте, всички видяхте, тя сама си го пожела. Ефи, има 2 плика. Така. Кой плик си избираш ти? Този от дясно. Този. По-симпатичен ми е, да. Този от дясно. Ефи си избира плика от дясно. Ефи, предлагам ти също оферта. Отказваш се от този плик, взимаш другия плик и аз те возя цял ден. Не, благодаря. Както си преценила така. Зара,